Жанака вика така, искам вика да оставя една банкнота, ако може вика оркестъра да я вземе, да си е ваша. Ако не може, остават парите. Или оркестъра ще му върне парите. А така, 50 кушума от Баджанака, да видим дали ще може да вземе парите. Ръцете, ръцете, дружка! Опа, раздихте ли с Боги? Ага Мустафа, ага Муси, ага Тек, ага Ешреф. Айде Мустафа! Шоу, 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 шоу. Сомо и Мустафа да дават 20, 40 точки, 60 точки. Ага Баленсиага, ага Марково Гинери. Айде са! И продължаваме за сам специално! И... Да, може. И още 50 точки продължаваме за Богито! И продължаваме Кючека! Шоу, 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 шоу!